няколко думи за собствени. Много хора са чували какво ли не. Просто сега се възползвам от момента да ви разкажа какво наистина правим и какво намеряваме да правим в бъдеще. Ние даваме едно качествено образование за софтуерни инженери. Образование е ориентирано към практиката, образование е такова, каквото фирмите, работодатели искат техните служители да получат. И всеки месец около 1000 нови души минават през нашата образователна система. Те пробват, ако се вземат приемни изпит, стават студенти, след това имат по няколко семестъра. При нас, общо взето, целта е професия. Тоест, целта е да го направим такива инженери, програмисти, специалисти, че да ви харесат фирмите и да започнете работа. За тия от вас, за които стои в този въпрос. Сега някои от вас са ученици, за вас този въпрос ще стои след време, нали? Ево, че на тия години, гледам, има 11 годишни в залата, вече програмират и са тръгнали по пътя. Това е супер, но имате още много да учите, защото фирмите търсят хора не само, които могат да ходят и пишат алгоритми, а хора, които знаят база данни, веб технологии, JavaScript и какво ли още не. Така че ние в около 20 практически курса, всеки от които завършва с изпити, въпрекарваме през един сериозен материал, ще видите на следващия слайд. И за около 2 години би трябвало да завършите софтуерни и да станете софтуерен инженер практик. Който иска диплома за бакалавър, може да дойде и да учи още една година в университет на Ньор, за да си получи бакалавърската степен. Има ли някой, който му предстои да стане студент? Сега много хора от тях казват, аз ще отида да уча в МИ паралелно с софтуерни. В МИ ще отдава диплома, пък софтуерни да знае. Ние даваме диплома, само че не сме се регистрирали в всичките му държавни институции, които да ни кажат колко часа математика да учим кой учебник, а си правим какво си искаме. И за да може ли да вземете бакалавър с диплома, сме записали договор с 3 държавно признати университета, които признават нашите изпити, добавят ви още няколко от техните и се вземате акредитирана диплома. Или с други думи, няма нужда да ходите в техническия диплома и при нас задания, може да ходите само при нас задания и да се вземете в Варненски свободен университет, например, или в Бургаски свободен диплома. Това е две думи. Това е нещо, което много хора не го знаят и пишат по форумите как сме били софтуерни ООД. Да, вярно, софтуерни ООД сме и се гордеем с това, защото може да ви предоставим истинско образование. Ако бяхме държавно акредитиран в университет, много неща щяха да бъдат ограничени по техните правила. Например, колко приема има техническия университет на година? Защото ние имаме 12. Пример ви давам за ограниченията на държавната система. И така, може да се учи и присъствено и онлайн. Аз силно препоръчвам присъствено, защото човекът си отдели времето в залата, наистина си има възможността да работи с колеги наживо и да научи този материал по готин начин. Съдействаме за намиране на работа, но това е най-малкият проблем. Най-малкият проблем е, ако ви научите този учебен материал, който предвиждаме, с лекота ще намерите работа. И почваме нов безплатен курс всеки месец. По основи на програмирането, що са дошли да се създавате, вероятно сте минали основи на програмирането. Я, кратък тест, колко от вас не са писали по-хот цикъл през живота си? Никой. Добре. Правилно съм се ориентирал. Минали сте началното ниво, ние правим безплатен курс всеки месец. След 2 месеца обучение безплатно хората се явяват на изпит, който е на ниво първите 3 задачи. Тук 4 да кажем от днешните състезания и който го вземе може да стане студент при нас. Студент в кавички, защото не сме вуз. Хем не сме вуз, хем сме нещо такова. Смисъл, не искам да подлъгвам някого, ние не сме акредитирани от държавата, но даваме възможност за диплома чрез партньори, които са. Така. Учебната програма е долу горе това. Началният курс е основи на програмирането, демек циклчета, ивчета и подобни неща, променливи. След това се влиза в основната програма. 6 месеца се учат 5 курса, след всеки от тях има изпит. Учим първо програмиране за напреднали, след това обектно ориентирано програмиране в голяма дълбочина, там с капсулации, полиморфизми, дизайн паттерни и т.н. Качествен програмен код, където се учи рефакторинг, юнит тестинг, тест-дривен девелопмент и въобще как се прави качествен софтуер. След това учим малко Java, за да не стъпваме само на един език платформа и учим паралелно екипни и личностни умения.
и правим екипни проекти във всеки един от тези курсове. След това има две отделни специализации, да ги наредя, които е предвидено да съм взимат и двете, фронтенд и бекенд. Фронтенд това са технологии по юзър интерфейса, там се учи JavaScript изкупване, ама яко, в смисъл се завършва се с Angular, проекти, MVC, фреймворци, Ajax, JSON и клауд-базиран бекенд и така нататък. И се почва от простите неща, като слайдос, рязане на сайти, правене на responsive дизайн, което е елементарно и е най-лесен курс в софтуер. В бекенда се учат бази данни на дълбоко с Oracle, MySQL, database приложения, ORM фреймворци и подобни неща. Cloud технологии, не поедаме в cloud, с всеки в курс имаме проект практически. И това се учи с две технологии, PHP и изграждане на собствен MVC фреймворк, т.е. как се правят нещата от ниското ниво, и ASP.NET MVC учи в MVC фреймворци. След това продължаваме с изборни курсове, които са супер разнообразни. Linux, Python, системно програмиране, чвъркане по кърнела, имаме дори курс по фотография, ако щете, за хората, които се ориентират към маркетинг реклами, Search Engine оптимизация, Facebook маркетинг, Photoshop, т.е. имаме направление дизайн, направление QA, направление програмиране, администрация, градиент системи, Arduino, хардуер, какво ли не. Разглеждайте сайта на софтуни. Общо взето по един-два курса на седмица нови обявяваме, в момента правим четвърта зала за около четвърта от тия големите за 200 души. Това е с две думи, дипломи и сертификати, имаме нашите сертификати, които важат пред бизнеса, фирмите ценят тя и държавната диплома се взема с университет партньор. Ако ви е интересно, ако ви трябва и така нататък. Това е, мисля, че няма нужда да ви отнемам повече от времето. Наистина искат да знаете къде сте попаднали, въпреки че всеки нещичко е чувал, но при положение, че и до момента на Наков как се кандидатства в Телерик, нали, където не работи от 2 години и повече, значи явно хората още нямат информация, затова искат да ви разкажа всичко това. И готвята новина е, че победителите от всички категории и състезания ще получат по един безплатен семестър при нас. Всъщност най-първият курс е безплатен, а останалите са с пари, но сме ги правили достъпни. Нашата цел не е да забогатели, аз нямам било на това, нямам частен самолет и не искам да имам, ще ми е тъпо, а не имам такова нещо. Направили сме така, цялата тази система и 20-те човека, които работят в софтуни, да може си преживяваме и да го поддържаме и развиваме. Така че под 100 лева на месец. Просто ще казвам. Добре, не искам нищо да ви продавам. Пожелавам ви успешна... Който се интересува, ще се намери начин. Пожелавам ви успешно състезание и напред смело в вашето софтуерно образование. Въпрос